В тази годишната Августиада участниците се записаха просто за няма и 5 дни. Интересът беше изключително голям и фирмите, които миналата година участваха, почти всички участват и тази година, някои само са възпрепятствани и не могат да дойдат, но за сметка на това имаме голямо международно участие, т.е. Августиада много скоро ще излезе от рамките не само на Стара Загора, а и на България. Имаме участници от Гърция, Турция, Македония, Австрия. Като освен виното, тази година е изключително силно така залегнала и кулинарната програма. Имаме щастието с нас да бъдат Executive Chefs Club в Грис. Това са топ наистина шеф-готвачите на Гърция. 6 души ще бъдат тук с нас, които ще готвят и през двата фестивални дни, така и на гала вечерята. Тоест виното, нали, без храна просто не може. Със сигурност ще могат гостите на Августиада да опитат как се съчетават храни с определени вина. Шеф Тони Иванов от Шефс клуб Стара Загора също ще, той всъщност ръководи цялата организация по кулинарната част на форума. Петър Йоргов също един изключителен шеф-готвач от Варна, който спечели най-добър шеф-готвач на България за 2009, също ще бъде тук. И със сигурност всички посетители ще са много щастливи да опитат повече от 200 вина тази година ще бъдат представени. Това е наистина едно много голямо разнообразие от вина, бели, розета, шампанизирани, десертни. Наистина всеки ще намери своето любимо вино и много е важно всички посетители да гласуват, защото това е, нали, нашата цел, Vox Populi, Vox Dei или Глас народен, Глас Божий, Златна Августиада ще спечели виното, което, за което са гласували най-много хора. Това също може да го акцентирате, да приканим всички посетители да гласуват и да изберат най-любимото вино. Тази година имаме щастието Австрия да е страна-партньор на Августиада. Може би Австрия е страната в Европа с най-много органично вино, така че вината, които тук ще бъдат представени, повечето ще бъдат от органични, ще бъдат органични вина, от малки производители и от много интересни местни сортове. Откриването на Августиада на самия фестивал ще бъде на 19 в 11.30 часа пред музея. Имаме щастието и така една много хубава изненада. В последния момент народен ансамбъл от Гърция с гръцки национални танци ще се включи. Над 10 човека, може би 15, ще дойдат с чудесни носи, с много интересна програма. Те съвсем приятелски изявиха желание да участват, така че тази година няма да бъде с български народни танци откриването, а с гръцки танци.